Току-що ми казаха, че тук е Луиза. Луиза беше една от баскетболистките, не заради която, но когато написахме песента "Високото момиче", ще пеете ли? Тя участваше в клипа и беше изключително красиво момиче. Знам, че не се е променила, не съм я виждал от тогава, но в клипа на "Високото момиче" там има една девойка, дето се усмихва. Това е Луизчето. Луиза, може да имаш съпруг, може да имаш всичко. Ние те обичаме. Така, предпочитаме да не се предадеш. От Америка, как е дошла. Така ли е? Ето на. Кой те прави? Танцува се!
че чакам те, а сега в тази половина. Готови ли сте? По-хубаво, по-влюбено, унесено и весело. Забравила, айде всички заедно! По-хубаво, по-влюбено, по-весело и весело. Забравила, че чакам те. Това беше всичко от нас. Между другото, ето я Луиза тук. Добре, че не е била